Ето това е, за което говорихме. Че първо имаме поглед на автомобил от всички страни. И това, което наричат в Nissan птичи поглед, то с четирите камери дават визия около цялата кола. Така наречения птичи поглед. Все едно, че колата се вижда отгоре. В момента имаме визията напред и на четирите камери. Ето това, което ви споделих, че виждаме траекторията, в която би отишъл автомобила. От тук, от този бутон камера, съответно може да превключваме. Ето сега виждаме бордюра от дясно. Най-неудобният, защото този винаги може да бъде видян и напреде. Може да смениме, върнахме се в навигацията. Когато сме назадна, съответно пък виждаме четирите камери и това, което е назад. Може да видим пак бордюра и назад. И съответно отново имаме траекторията, в която би отишъл автомобил. Лично за мен е най-удобната визия комбинацията между двете. Хубаво е, че тук наистина се виждат всички бордюри, саксии, колчета и други неща. Въпросът е само да бъдат малко по-контрастни спрямо. Сега тръгваме напреде. Сложили сме визията на предната камера и четирите заедно. Скрили сме всички стъкла, така че на тях не може да разчитаме, трябва да разчитаме само на камерата. Ето, следиме стрелките и се опитваме да застанем точно срещу конуса. Хубавото е, че тя позволява наистина, това е ръба на бронята, както и при задната визия. Трябва да приключим назаде. Виждаме ръба на бронята. Тоест наистина трябва човек да се разсея много, за да се удари. Ето сега правим. Малко. Ето виждаме бордюра, колчетата. Трябва да превключим отново. Така. Нарочно го направихме максимално така тесен този гараж. В града някой път наистина е много трудно да бъде. Ето. Но хубаво, че ето, бордюра се вижда перфектно. Така, колчето го подминахме. Вижда се добре. А сега си видим стрелките. Ето. Жълтата е малко в лапката. Така, следваме жълтата стрелка. Така. Тук трябва малко да поизправим. Може да станем максимално близо до бордюра. Съответно тук да обърнем посоката.